Намираме се в град Девня, където се провежда едно изключително интересно състезание по автокрос. Вече заедно проследихме как преминаха някои от сериите, но тепърва идва интересното, защото края на деня ще бъде поставен с финалните серии. Така че останете с нас. Поглед вече и към мотористите. Значи ще съобщаваме имената на всички тях, за да можете и вие да си намерите фаворити. Виктор Арсов, Алекс Любомиров, Павлин Беленски, Диан Димитров, Пенчо Калоянов, Драгомир Иванов, Ивайло Иванов и Веселин Маринов. Това е истината точно. Състезанията трябва да се провеждат по трасетата, а не в градовете. Аплодисментите за тези млади състезатели. Още един изчакваме състезател. Всичко вече е готово. Започват момчетата. Ще въртят своите опознавателни обиколките. Веднага след приключването на обиколките за състезателите по мотокрос ще продължим с дивизия Супер Бъги, трета квалификация за деня, последната преди финала. Четири опознавателни обиколки ще преминат състезателите. Истински празник се превръща пистата край град Девня за автомобилния спорт и мотокроса. И вече поглед към трета квалификация на дивизия Супер Бъги. Първа серия ще стартират. 61-и стартов номер виждам вече да взема своето място Григорий Стефанов, състезателят на София град, срещу Красимир Куманов, 69-ти. Състезател Красимир Куманов е на Тони Старт. И 20-ти стартов номер Георги Косев, състезател на търговище Ауто 2001. Трима състезатели ще бъдат в тази серия. Естествено, трета квалификация е последна възможност състезателите да вземат по-предно класиране в подредбата на финалната решетка. Виждам вече бъгито и на Красимир Куманов. И вече и третия състезател Георги Косев е на позиция за подреждане. Първият избор естествено на Григорий Стефанов. Григорий Стефанов избра да стане най-близо към публиката. Красимир Куманов ще стартира от най-отдалечената позиция към вас публиката. И в центъра ще застане Георги Косев. Младите пилоти в дивизия Джуниор и Биверон от състезанието по АТВ вече са в предстартова треска. Веднага след завършване на третата квалификация ще може да се насладите както на физиономиите, така и на уменията да управляват своите машини. Всичко вече е готово. Започва третата квалификация дивизия Супер Бъги. Трите автомобили са заели своите позиции. Главният съдия Иван Коев премина с зеления флаг. Имаме. Ясно се видя по-раното тръгване на автомобила на старт от номер 20 Георги Косев. Адреналина вече е на достатъчно високо ниво. Една идея по-рано натисна гъста Георги Косев.
Да видим дали ще има наказание за състезателя с номер 20. Не, всичко е нормално. Стартът ще бъде повторен всеки момент. Явно адреналина идва в повече за състезателя на Спортен клуб Търговище Авто 2001. Явно сега ще го върнат няколко метра назад, така и така, ако тръгне по-рано, да не е преди останалите двама състезатели. Нищо, това е красотата на този спорт. Всичко вече е готово. Въпреки по-задната си позиция, страхотен старт за Георги Косев, успя да задмине Красимир Куманов. Начело Григорий Стефанов, 61-и стартов номер. Втори Георги Косев, трето място за момента Красимир Куманов. Направо се изстреля от старта Георги Косев. За момента Григорий Стефанов вече прави дистанция пред преследващите го автомобили. Второ място Георги Косев и на малка дистанция след него Красимир Куманов. 4 обиколки преди финала, това е временното класиране. В следващата серия от дивизия Супер Бъги ще видим двама участника с стартов номер 25 Валентин Георгиев, Спортен клуб Тони Старт, и Стоян Стоянов с стартов номер 26 Спортен клуб Търговище Авто 2001. Нека двамата участника вземат своите позиции, а ние обръщаме поглед отново към трасето. Има вече изменения в временното класиране. Първи еднолично Григорий Стефанов, втори вече Красимир Куманов, на трето място Георги Косев. Има разделение вече между първите трима участника в тази серия. Григорий Стефанов еднолично начело, по-петите му Красимир Куманов и на малко по-голяма дистанция трето място за момента Георги Косев. Последна обиколка започнаха състезателите. Виждам вече и състезателят с стартов номер 26 взел своята позиция преди подредбата за последната серия в дивизия Супер Бъги. Изчакваме и състезателят с 25-ти стартов номер Валентин Георгиев. Аплодисменти. Първо място Григорий Стефанов в тази квалификация. Втори Красимир Куманов. И последен завой за Красимир Косев. Аплодисменти и за него. Изстреля се на старта. И въпреки че успя да задмине Красимир Куманов в стартовите метри, Красимир Куманов успя да си върне втората позиция. Временното класиране в тази квалификация: Григорий Стефанов, Красимир Куманов, Георги Косев. По трасето вече са Валентин Георгиев, стартов номер 25, Тони Старт е клубът на Валентин Георгиев, срещу Стоян Стоянов, 26 стартов номер, Търговище Авто 2001 е клубът на Стоян Стоянов. По-добър старт за Валентин Георгиев. Веднага след него Стоян Стоянов. В тази серия явно битката ще бъде за третото място. Видяхте още едно прекрасно изпреварване. Стоян Стоянов успя да задмине Валентин Георгиев. И още веднъж ще повторя, най-трудно в тази серия ще бъде третото място. Прекрасна езда от Стоян Стоянов. Стоян Стоянов с 26 номер във всяко едно състезание израства това момче. Предната година направи дебют, а вече го виждаме рамо до рамо с най-добрите. Нищо чудно да стъпи време вече на Стоян Стоянов и на почетната стълбичка.
Пожелаваме го на това младо момче. Това е последната серия от дивизия Супер Бъги. Поглед към дивизия Бъги. Трима участника ще се пуснат в първата серия. Стартов номер 182 Николай Димитров, състезател на Тони Старт, срещу 155 Румен Иванов младши, състезател на Търговище Авто 2001, и Николай Жеков с 180 стартов номер, Търговище Авто 2001. Двама участника от Търговище Авто 2001 срещу Николай Димитров от Тони Старт. В този момент явно има някакъв проблем автомобила на Стоян Стоянов. Валентин Георгиев успя да го задмине. И битката отново е на преден план за двамата състезатели. Може би всеки момент ще наблюдаваме пак изпреварване. Да видим как ще излезе на двамата състезатели от завоя. Да, Стоян Стоянов първи. Отново успя да задмине Валентин Георгиев. Интересна битка се получи между тези двама състезатели. Млад мат обаче почна да си играе на овец и заек Стоян Стоянов. Като хищник с плячка си играе младото момче. Дано не му изиграе лоша шега. Това, което имахме като информация за стартов номер 25 Валентин Георгиев, че има проблеми с кормилната уредба. Явно тези проблеми продължават. Виждаме вече взели своите позиции Румен Иванов и Николай Жеков. Изчакваме само 182 номер Николай Димитров. Румен Иванов младши пред зоркия поглед на своите родители. Последна обиколка започна Стоян Стоянов, както и Валентин Георгиев. И веднага след преминаването на трета квалификация в дивизия Бъги, както ви съобщихме, ще започне състезанието за АТВ. Първо ще стартираме с, трудно ми е да го кажа, даже възрастните състезатели, защото най-големият от тях е на 20 години. Дивизия Джуниор ще стартира първа и след това овациите на публиката ще събират момчетата от дивизия Биберон. Завърши тази финална серия, последната от квалификациите в дивизия Супер Бъги. Първо място Стоян Стоянов, втори Валентин Георгиев. Остана да проследим и третата квалификация в дивизия Бъги. Две серии ще бъдат подредени автомобилите. Първа серия стартира с Николай Димитров, 182 стартов номер. Втори избор за Румен Иванов, 155 стартов номер. Той избра да застане най-близо към вас, зрителите, и в отдалечения край домакина 180 стартов номер Николай Жеков. Всичко вече е готово за старта на първата серия от трети квалификация дивизия Бъги. Трите автомобила са в готовност. Изчакваха само да излезнат автомобилите от предната серия. Всичко вече е готово. Николай Жеков, Румен Иванов, Николай Димитров. Това са трите автомобила, които ще вземат участие. Една идея по-бързо успя да стартира Николай Димитров. Обаче Румен Иванов младши успя да е също в призовата тройка в тази серия. Първи Николай Димитров, 182 стартов номер. Второ място за Румен Иванов. Трети Николай Жеков. Това е подреждането за момента, но битката в тази серия предстои. 4 обиколки след завършване на тази остава до финала. Първи аплодисменти вече чувам за Николай Димитров, 182 стартов номер, както и за Румен Иванов младши. Второ място за момента за Румен Иванов, трети Николай Жеков с 180 стартов номер. Поглед и към следващата серия в тази дивизия. 139 стартов номер Ивелин Иванов, 120 стартов номер Младен Енев и с 177 стартов номер Йордан Йорданов. Тези трима състезатели ще допълнат битката в трета квалификация дивизия Бъги. Имам чувството, че Румен Иванов младши успява да съкрати малко дистанцията между него и първия състезател 182 Николай Димитров, който в този момент много атрактивно взе последния завой преди излизане на старт финалната права. Трето място Николай Жеков. Нека вече излизат състезателите в следващата серия. 139 Ивелин Иванов
състезател на Търговище, Авто 2001. Младен Енев, 120 стартов номер. Прекъсваме изброяването, защото на пистата се получи едно великолепно завъртане на Николай Димитров. И Румен Иванов вече диша във врата на водача, временния водач. Една обиколка преди края. Обича публиката да такива изпълнение. Нека не забравяме от предходната година човека, така наречен желязната каска, Дани Кунчев, колко пъти се въртя. Поглед вече към изброяването на следващата серия отново. 139 Ивелин Иванов, 120 Младен Енев, а позиция е заел вече Йордан Йорданов с 177 стартов номер. Поглед към финала на първата серия в дивизия Бъги. Атрактивен състезател явно е Николай Димитров. Първо място за него, 182 стартов номер. Веднага след него Румен Иванов младши. На много близка дистанция след него. За този млад, 17 годишен юноша бледен. Трето място Николай Жеков, 180 стартов номер. Аплодисменти за него. Ще се насладим на майсторското управление на тези млади състезатели. Само след няколко минути ще започне една интересната част от днешния ден, а именно финалите. Преди това обаче ще има кратка почивка. Ние ще се възползваме от нея, за да успеем да влезем в боксовете. След малко ще започнат финалите. Какво е настроението ти за тях? Готов ли си? Или най-вече машината готова ли е? Надявам се. Как се представи ти самия? Доволен ли си от сериите, които направят квалификациите? Доволен съм, горе-долу. Не на изненада машината. Надявам и да не остане накрая. А конкуренцията как беше? Виждаме много опитни състезатели тук. Машините си машини. Някои вървят, някои по-малко. А трасето как и знам, че всяка писта си има нейните специфичности тук. Била. Добре е трасето. А сега смяташ, че все пак натрупа някакъв опит и на финала ще се представиш много по-добре, отколкото на квалификациите. Надявам се. Ще имаш да заложиш на нещо, някаква стратегия или караш каквото стане? Ще видим. Нещо по машината каза, че всичко е наред? Да. Не на изненада. Надявам се да не остане накрая. Пожелавам ти успех за финалите. Мерси. Първо състезание, искам да те поздравя. Според мен лично много добро каране, но ти доволен ли си от това, което показа? Благодаря ти. Да, много съм доволен от състезанието. Успях да завърша 2 серии. В събота не успях да завърша нито една. Имах проблем с колелото. В предната серия се завъртях. Но сега успях да завърша 2 и съм на финал. От двете серии ми се стори, че втората ти беше по-силна като представяне. Да, на втората успях да завърша втори. Гоних първия Николай Димитров, ако не се лъжа. Но той се завъртя, имах шанс да го изпреваря, но уви не успях. А какво се случи при първата серия? Там и конкуренцията ти беше доста по-силна. В първата серия двете машини бяха Quattro с 4 затежащи колела. На старта те, аз съм само с задно, на старта те се изстрелват повече и заминават, няма как да ги настигна. А за финал какво е настроението? Все пак първо състезание, предполагам, че има вълнение някакво. За финал настроението е голямо. Трепера и седя и чакам. Смяташ, че ще успееш да направиш едно страхотно каране, както направи при втората си серия? Надявам се, важно ще да се пребера жив и здрав и машината да е добре. Това е най-важното, наистина си жив и здрав, но аз ти пожелавам едно страхотно представяне, като за първо състезание да ти помогне това. Много ти благодаря. Машината, която днес кара, я познаваме много добре, но за теб това първо състезание ли е? Не, първо състезание. Състезавал съм още 3 пъти, мисля, че на Садина, на Силистра и не се сещам още къде беше. И като места имам 1/3 на Садина, 1/2 на Силистра. И друго състезание беше незавършено. А днес доволен ли си от това, което показа? Имаше конкуренция. Доколко се спомням, първата ти серия имаше авария. Какво се случи там? Иска с устичката на задно ляво колело и главината и тя скъса, обаче сменихме и сега само с скъсана главина остана. И ще се надявам да издържи финала и това е. След като обърнахте внимание на машината след първата серия, когато имаше неизправност, как се държеше тя вече при втора серия? Видяхме, че направи едно добро каране. Мисля, че първо място, нали? Да, дадах първо време, обаче нямаше главната конкуренция, иначе не вярвам да бъда с първо време, обаче всичко си беше наред. Просто надявам да не се счупи, тя машината си върви доста добре. А сега по-специфична ли е като тип управление след този ремонт импровизиран, който направихте тук на място на терен? Не, няма никакви проблеми с машината, всичко си е наред. Предполагам, че си получил много съвети от баща си, защото него сме го виждали доста пъти как кара. Какво те посъветва той сега за финала? За финала още нищо ми е казал, просто трябва да се дава много газ и това е.
Завой направи навсякъде. Завой направи връщането на гъсте само като сменеш скорост. Сигурна съм, че той много ще те подкрепи за финалите, но кажи ни ти как се чувстваш, няма как да няма притеснение. Не, в момента не съм притеснен. Притеснението е когато излизам на старта, леко се притесняваш, то е нормално, обаче вече като светни светофара и забравяш за абсолютно всичко, не ти остава време да мислиш. Първо искам да ти честитя за постиженията, които направи през 2016 и карането, което беше истинско удоволствие да наблюдаваме. Днес хареса ли ти всичко това, което видя? Ти отново си на първо място, до момента поне. Аз съм тук по простата причина, че трасето е невероятно. Косвена част от организацията съм и аз. Заедно с Румен Костадинов двамата помагахме на община Девня да могат да създадат това нещо. То е пак за нас, за състезателите, за да може следващата година да могат да проведат кръг от шампионата и да може всички ние, които сме днес като състезатели, другите колеги, които не можаха да дойдат, да се включат и да стане празник. Защото виждате, че в момента тук има страшно много хора. Това наистина ми направи голямо впечатление, страшно много публика, но също така видях, че през цялото време отстрани вие подкрепяхте младите попълнения в спорта. Това много ме впечатли. Нормално да подкрепям младите поколения. Бъдещето на този спорт е в младите. Те трябва да им помагаме всячески да се развият. Значи, да, ние не сме възрастни, има по-възрастни от нас, но бъдещето на всички е в младите пилоти. Трябва да карат, за да може да има нещо, тези усилия, които сега влагаме, те да ги поемат и да продължат нататък. За всички тях убедена съм, че има притеснение, но какъв е твой съвет като един толкова опитен пилот, на какво да обърнат внимание? Да не се притесняват. Все пак това е едно състезание, но състезание, което не е на живот и смърт. Не сме олимпийска дисциплина, нещо да зависи от нас. Аз винаги съм казвал, да, ние сме спортисти, но сме спортисти събота и неделя. При останалото време сме хора, които имат някакво занимание и това е на хоби. Няма смисъл да ставаме роби на хобито си и на живот и смърт. Да го приемем по-високо и така. Сега ти знам една тайна, аз чакам с нетърпение да видя финалите, защото искам да видя тази битка между теб и Бойко Янков. Отново ще наблюдаваме. Предполагам, че да, ние сме на първа редица, двамата един до друг сме. Не сме се разбирали за нещо, нямаме оговорка. В квалификациите съм малко по-напред от него, не знам той ли задържа или аз съм тръгнал много напред. Ще видим, надявам се да направим добра битка за хората тук. Доволен ли си какво каране направи на квалификациите и какво класиране съответно постигна? Не съм доволен, но тук се бяха възможности за днеска. Технически проблеми, това не. Разкажи ни какво има на машината, какво се случи? Един амортисьор е блокирал предния и е в момента само на един и не може да държи пътя просто, ни в зъба и не направо. И няма как да използвам цялата сила. А сега на финал ще те видим ли при тези неизправности, които имате? Ще да ме види, няма как. Защо сме дошли, докато пали, ще караме. Предполагам, че с всички тези неизправности въобще имаш ли амбиция за влизане в тройката, защото и конкуренцията си е много тежка? Да, виждам, че конкуренцията е тежка и голяма, добри са им колите, но всичко става. Точно така, по някакъв път късмета също си каза тежката дума. Не се надявам на късмет. А на какво? Но на мен си. Това е наистина страхотно човек да вярва в себе си, а машината според теб дали ще успее да те издържи и все пак да направиш нужните обиколки? Няма да се щупи със сигурност. Повече от това. Виждаме, че вече машината е на платформа. Какво се случи? Доста проблеми имах вчера и днеска. Относно ходната част. Карите чупих, но главно излезе целият проблем в диференциала. Оттам идваха всичките проблеми. За вчера и за днеска. В момента карах един тур с безпредно предаване, само на задно, но така не се получи. Ти напусна май пистата, нали? Не напуснах пистата, завърших, но реших, че няма смисъл по-добре да се преча на колегите. И в кормилната уредба имам проблем, също, което не мога да разбера какъв е. Нека тогава погледнем по-позитивно. Наистина, явно тези 2 дена не са твоите дни, не ти върви, но как премина сезон 2016? Видяхме се няколко пъти през него. Много добро каране, според мен, направи по време на отделните кръгове. Как премина като едно кратко обобщение за теб? Като кратко обобщение аз няколко състезания карах, но
Като цяло нормално, пак с доста проблеми относно машината, но като цяло добре. Важното е, че сме живи и здрави, другото е желязо и се прави. Точно така, пък и сега идват зимните месеци, човек има възможност да поработи повече върху машината, да обърне внимание, да я стегне за следващите състезания. Да, за следващия сезон вече предполагам ще бъда с нова машина. Да се надяваме, че много по-добре ще бъде от тази, която съм в момента. А ще гледаш ли финалите, защото все пак предполагам ще бъдат изключително интересни. Го поговорих с състезателите, които ще се включат в тях. Всеки е готов, очаква, вълнува се. Да, разбира се, ще остана да ги гледам. Все пак ние сме колеги, още повече сме приятели с повечето. Ще бъде удоволствие за мен да ги гледам страни. А след тези ядове, които имаше с машината, успя да видиш и най-малките, децата с АТВ-тата? Ами не успях. Интересно е, не успях да ги видя. Предполагам е било зрелище. Много бяха сладки, да. Със сигурност е било така. Нищо, сега става да гледаме вече пък финалите на двете дивизии. Да. Успех на всички мои колеги. Хареса ли ти това, което направи и как кара по пистата? Да. Интересно ли беше? Да. Някъде имаш ли забавене или успя да направиш добро класиране? Успях. А ти на колко си годинки? На 8,5. А от колко време караш АТВ? Долу-горе 1 година. Как реши да караш точно АТВ? Кой ти показа? Батко ми. Качи се хареса ти и започнай ти да караш. Да. А на състезание различно ли отколкото когато си караш сам? Да. По-хубаво ли? Да. Успя ли да се класираш на това място, което ти искаш най-много? Не. Ще има ли много тренировки, за да си на първо място следващия път? Не толкова много. Но пък достатъчно. Да. Хареса ли ти това, което показа на пистата и доволен ли си? Да, много съм доволен. Успя ли да финишираш на позиция, която ти искаш? Да. Коя позиция зае? Първа. Най-добро каране си направил? Да. Ти нямаш ли по някое време малко проблеми, нещо за въртане на един от завоите? Да, само на един от завоите. Какво се случи? Разкажи ни там. Завъртя с АТВ-то и трудно го оправих. Но пък го овладя? Да. Как беше конкуренцията? Имаш ли някой, който те притеснява през цялото време? Не. Още от самото начало дропна и лидерското място си беше твоето? Беше с моето. А на колко си години? На 11. И от колко години караш АТВ? Почти от 2-3. Как започна? Какво ти хареса най-много? Брат ми показа и аз там ми хареса и реших да го карам. А ще продължаваме ли да те виждаме на състезания? Да. Няма да се отказваш, нали? Не. Ще има ли тренировки? Виждам, че има кой да ви дава съвети, по-опитните са тук с вас. Да. Време е отново да насочим поглед към пистата, защото дойде време и за най-интересната част – финалите на двете дивизии – бъги и супер бъги. След като с интерес проследихме как протекоха квалификациите, сега няма как вниманието ни да не е приковано отново към пистата, защото започва най-интересната част, а именно финалните серии. Първи, както всеки път, са участниците в дивизия Супер бъги. Нареждането на стартовата решетка бе бързо направено, а състезателите направо се изстреляха, готови да се борят за първите позиции. Това, което задължително трябва да споменем, е присъствието на нови попълнения в спорта. За някои от тях това е първо състезание в кариерата им, а ние им стискаме палци. Този ентусиазъм, който носят в себе си, да се запази и за в бъдеще да ги виждаме все по-често. И няма как да бъде по друг начин, защото не веднъж се убедихме как по-опитните са винаги около пистата и ги подкрепят. Няма по-добър учител от това да знаеш, че конкуренцията е голяма, но никога няма да бъдеш изоставен при нужда. Спортният елемент го има, но на първо място, за да бъдеш добър в сферата, която си предпочел, трябва да притежаваш качеството да бъдеш спортсмен. И след като отчетохме и уважихме тези бъдещи надежди на автокроса, поглеждаме отново към пистата. От самото начало битката за първо място е между двамата братя. Това са Григорий Стефанов и Васил Стефанов. До момента номер 88 Васил Стефанов е с преднина пред брат си, но до финала не смеем да предполагаме кой ще стъпи на първото място на почетната стълбичка. Всеки път публиката очаква с най-голямо вълнение финалните гонки, защото машините на стартовата решетка са повече, отколкото на квалификациите. И нека не забравяме, че понякога и самите пилоти пазят и своите сили и тези на машините именно заради финала. И при тази дивизия бъги, както при предната супер бъги, няма да липсват интересни моменти и атрактивна битка за позиция. Налице са опитни пилоти и отлично подготвени бъгита.
Още преди началото на финалните серии всички запознати с спорта очакват единоборството между Антон Кунчев и Бойко Янков. Винаги когато тези двама пилоти са на пистата, знаем, че битката ще бъде до последни сили. При всяка една възможност има опити за изпреварване. Тук трябва да отчетем и тактиката на пилота, защото не само карането е важно, нужно е и постоянното съобразяване с дадената ситуация. При старта Антон Кунчев за пореден път излетя, буквално по трасето, разбира се следван от Бойко Янков. Този път обаче нещата стоят различно от това, което сме свикнали да виждаме. Само след първата обиколка дистанцията между тях се увеличи драстично. Разстоянието, на което е първенеца от всички останали, показва, че тук, при лидерското място, едва ли ще има промени. Точно както и предполагахме, Антон Кунчев не отстъпи лидерското си място и с огромна преднина пред останалите премина финала. След него Бойко Янков също записа финал. Интересна е третата позиция. Това е Йордан Йорданов с номер 77. Състезател, с който поговорихме и разбрахме, че също има немалко опит зад гърба си. Явно съветите, които е получил от утвърдени състезатели, също са били в плюс. Вложените усилия му донесоха място на почната стълбичка. Определено за пореден път всички тези пилоти създадоха адреналин и зрелище, което дълго ще се помни в Девня. А както разбрахме, следващата година, доволни от организацията, тази писта ще посрещне и някои от кръговете на шампионата. 2016 година ни даде много шоу в тези среди, а също така огромни надежди 2017 да успее да я надмине като успех. След оспорваната битка, ето и кои са първенците в днешното състезание. При дивизия Супер Бъги, трето място остава за Красимир Куманов. Втората позиция взема Григорий Стефанов, а купата за първо място е за Васил Стефанов. Първо искам да те поздравя, страхотно каране. Как ти се стори трасето, конкуренцията? През цялото време брат ти беше, може би неоточно до теб и се борахте за първа позиция. Трасето е много хубаво. Има леки забележки, но за първа година е тук. Ще го оправят за другата година да стане малко по-бързо и по-атрактивно за зрителите. Иначе всичко към страна на организаторите беше страхотно. Брат ми, караме си с него, който е първи. До сега, ако не се лъжа, че всеки път успяваш да го победиш. Ами ако са здрави машините, всеки път аз имам 3 завършени състезания, така че... Не, в трети си на първо място. Не, в 2 съм на първо и 1 второ. Какво е мнението ти като цяло за всичко, което се случи тук? Наистина стана един празник и за малките, които участваха, и за моторите, които се включиха. Като цяло хареса ли ти атмосферата и всичко? Много е хубаво. То е 2 дена много хубаво за всички хора. И за зрителите, и за нас. Най-вече за нас. Ние за това идваме. Това е место по улиците да се състезаваме. Ето 2 дена. Тук който иска, не е скъп спорт. Една машина може да си направи и да идва да кара тук. Какво е твоето кратко обобщение за сезон 2016? Някои казаха, че през този сезон се забелязва едно повишаване на интереса към този спорт. Другата година ще е по-добре. Гледаме сега да организираме още хора да идват да карат с нас. Така че другата година със сигурност ще, ако не двойно, доста повече повиши. Ето и кои състезатели се качиха на почетната стълбичка в дивизия Бъги. Трето място остана за Йордан Йорданов. 1 стъпало под първенеца. Второ място за Бойко Янков. Първото място и купата за пореден път отиват при Антон Кунчев. Време е да поговорим и с организаторите и да разберем какво е тяхното обобщение за всичко, от което днес имахме възможност да станем част. Какво е вашето кратко обобщение за протеклото състезание, на което всички бяхме тук и наистина много се забавлявахме? Искам да благодаря първо на организационния комитет, който беше начело с кмета на град Девня, господин Шитов. За първа година организират това мероприятие. Бяха на такова ниво, че не може да кажем нито една лоша дума. Всичко беше стегнато, организирано, всичко беше под график. Искам да благодарим и от името на пилотите, и от името на всички организатори, които организираме състезание. Наистина се получи перфектен празник на града и голямо забавление и за пилотите, и за публиката.
Разбрахме, че амбициите за 2017 са много по-високи, тъй като през тази година се отбелязва много по-голям интерес към спорта като цяло. За до година град Девня с това състезание кандидатства за кръг от републиканския шампионат по автокрос, но наблюдателите, които бяха тук на Българска федерация и в мое лице, ще го парафираме като кръг и за до година се също от сега обявявам, че това е обявен републикански кръг от шампионата по автокрос. С отлично настроение, много подготвени машини и, разбира се, изключително добри пилоти, приключи и това състезание по автокрос. Както разбрахме, амбициите за сезон 2017 година са още по-високи, така че с нетърпение очакваме и следващото състезание в този спорт.